Мексико беше изключително предизвикателен щат с дългите и сушеви отсечки. Водата беше изключително трудна за намиране, на места липсваше и всъщност тази първа отсечка организация на Контания се грижи за така наречените хазни за вода, които се намират на конкретни мили в първите около 140 км. Continental Divide всъщност е линия, която разделя континента на две. От едната страна на Continental Divide, западната част, всичката вода се излива към Тихия океан, а към източната страна на планините всичките реки, потоци и така нататък се вливат в Атлантическия океан. В северната част на щата Ню Мексико започнах да наближавам така сериозна надморска височина и снеговете почнаха да се показват още тогава. На места бяха отсечки от по 10-11 км. Последствие започнаха да стават постоянни, без непрекъсната или без суха част, което просто подсказваше колко тежък може да е и самият терен напред в щата Колорадо. До края на април месец успях да прекося цялата дължина на щата Ню Мексико. Имаше едно по-сериозно така водно препятствие, но успях да го заобиколя и така достигнах и до границата на Колорадо и Ню Мексико, откъдето започваше същинския сняг и така доста сериозни участъци. И тук всъщност прехода получи един доста сериозен обрат и попаднах в една сериозна буря, която последствие приключи с спасителна акция и бях евакуиран от планината с спасителен екип и хеликоптер, общо взето дойде и ме изнесе от терена. Искрена благодарност на спасителния екип в Колорадо, конкретно екипа на градът Пагоса Спрингс, което беше и моят изход от планината. Но прогнозата за време се промени в първите три дни, докато бях в самата отсечка и в един момент натрупа повече от метър пресен сняг. Придвижването стана изключително бавно и трудно и преди положението да стане доста тегаво, сериозно, с риск за сериозни измръзвания на крайниците, хипотермия, дехидратация, използвах устройство, което носех със себе си. Това е един вид сателитен предавател, чрез който се изпраща SOS сигнал към така наречен emergency център или спасителен център и последствие те делегират самият сигнал към местната спасителна служба. Всичко мина с така по-скоро леки измръзвания на пръстите на краката, но с никакви остатъчни ефекти, снежна слепота и един доста голям урок не само за мен, но за много други пътешественици, които бяха зад мен и тяхната подготовка за евентуално прекосяване на тези отсечки в последствие. Имаше повторен опит, в който отново прегледахме екипировка, подготовка, прогноза и този път, понеже първият път бях сам, втория път изчаках друг пътешественик, с който влезнахме заедно в тази отсечка. За съжаление, отново ни връхлетя силна буря, но този път не се налагаше да търсим допълнителна помощ. Успяхме да слезем от планината чрез отново алтернативни маршрути, странични пътеки. Но това наложи един така доста, бих казал, както казах по-рано, обрат на прехода, защото положението в Колорадо продължи да бъде, бих казал, по мое разбиране, бедствено. Бурите буквално връхлетяваха всеки трети ден, трупаше се нов пресен сняг, който съответно създаваше и предпоставки за лавинна опасност. И в един момент прецених, че това няма да е абсолютно никакво удоволствие за
лично за мен и може би за много други хора. И реших да променя планировката и посоката на движение по прехода. Последствие преминах на север в щата Уайоминг, където в този момент имаше участъци от прехода в по-ниска надморска височина, без конкретна снежна покривка. И така преходът продължи, въпреки че трябваше да мина през един по-сериозен период на обмислене, препланиране и евентуални колебания, дали всъщност има някакъв начин да се прекоси прехода. Съответно, това беше, нали, нашето решение да продължим на север към щата, към канадската граница, и общо взето прехода ми се обърна, вървейки първоначално от юг на север, последствие стигнах до канадската граница и продължих оттам изцяло в южна посока. В един момент времето стана изключително малко, почна да се стеснява и ми се наложи да вървя по минимум 50 км на ден, за да успявам да наваксам загубеното време. И на моменти бих казал, че бях на ръба от прегаряне, защото в един момент няма абсолютно никакво удоволствие. И единственото нещо, което се върти в главата на един човек, е колко мили ме остават, колко съм направил и къде ми е следващата спирка, за да си почина или да си взема новата храна. В рамките на тези 4 месеца и половина придвижване по маршрута, около маршрута и прочее, научих изключително много, не само за самия маршрут, но и за себе си. Това определено ще е предпоставка за написване на нека да кажем, трета книга. Научих, че егото на един човек е го движи в определени посоки, и лично мен в него момент по прехода, когато изпаднах в тази бедствена ситуация, ме движеше в негативна посока, бих казал. Но определено научих как да контролирам и да намаля егото си в гоненето на целите, които съм си поставил. Значи потеглих с два чифта обувки, които последствие издържаха така по-голямата част от прехода, но накрая за последните около 250 до 300 мили ми се наложи да закупя трети чифт обувки, защото терена в Уайоминг, конкретно планинската верига Wind River и след това Колорадо, е изключително суров, каменист и обувките просто късаха и амортизираха по-бързо. Но с третия чифт успях да приключа и вече него ще се удовърша тук на българска земя. Никой не изисква от теб да доказваш, да минаваш през конкретни точки или да носиш някакво проследяващо устройство, за да докажеш, че ти си минал маршрута. Защото в крайна сметка на един от краищата, който какъвто и да е, дали канадската граница или мексиканската граница, или както в моя случай края на щата Колорадо или началото, зависи от коя страна го погледнем, там не те чака в ковчежа с злато или някаква материална награда. По-скоро е наградата е това преживяване и неговото споделяне с хората последствие, за да се обогатят от това, което аз съм преживял, и да си почерпят това, което им харесва на тях. И точно поради тази причина никой от тези преходи не дава, нали, материална награда като първо, второ, трето място. Няма такива неща. По-скоро всичко е за едно личностно развитие и индивидуални постижения.